Здравейте хора, аз съм Алек Ангелов, а това е YouTubers Life! YouTubers Life! Да, това е. Тази игра, дето е супер яката. Направо, не знам. Хора, сега искам да ви покажа едно нещо. В миналия епизод учихме. Туди след епизода аз учих. И вижте какво стана. Изкарах си теста, да хора, изкарах си теста с Б. А после майка ни прегърна и ни даде $50 или ко там евро ли забрави. Ето, видяхте скриншотите. Така, на Brawl Stars мисля да не снимам, защото не знам, няма кефи чак толкова много и без това много паднах. Нищо, че се дигнах 3000 купи и спечелих нов герой, ама хора, просто тази игра няма кефи толкова много вече. Не знам защо. Станах даже слаб на нея. Не чак толкова слаб, ама пак станах повече слаб. И така, нека да си снимаме едно видео. Предния епизод не защупи компютъра, те много яко хора. Значи, последно май снимахме на Империя Planet 2, а сега ще снимаме на тази. Не. Снимам ли още? Снимаме на тази най-новата ли, дето е там, дето е 30 декември сме купили и е така, футболна. Ма какъв футбол? Май американски, не знам. Така. Епизод 2 ли? Че аз снимал ли съм на нея, бе? Не, нищо, ай. Да направим епизод 3. Така, нека да започнем с това единственото, дето е май. Да, единственото е. И с това. Не. Няма да стане никакъв хубав епизод. Защо са 3 вече? И с това. Така, сега нека да ги съединя. Мисля, че ще стане малко. Ще стане хубав, не знам. И тези ефекти, да слагам ли ефекти? Color, такова. Цвят или title, soft focus. Някакъв фокус не е. Или да. Ето е тук. И това. Не знам, хора, не знам тези работи за какво случат. Хора, който гледа това видео и му харесва, споделете канала ми, видеята ми на всеки. Той ще спи сега. Моля ви си, хора, да станем поне 10 абоната. Това ме е целта за този канал. После е повече. Какво прави майка ни тук? Ще ни се кара 100%. Добре, отивам да уча. Отивам, че ми писна от тебе. Хора, като съм на това, като не правя клип и само уча и такива работи работя. Ето виждате, направих 232 парички. Сега малко ще ходим на работа. Ето и на това. Няма да мисля толкова много, както предишния епизод. Надявам се да ви харесва тази игра, защото, не знам, Brawl Stars на мене вече ме доскучава много. Ако искате Brawl Stars, само ми кажете и ще снимам на нея. Стига да ми станат 10 абоната. Така, ще ядем. Имаме 1000 гледания. И аз да имах толкова
Сега пак ще отидем да учим и почваме с новото видео. Не, ще си купя някакви работи. Сега искам да ги видя. Опа, сега е това. Вече 2000. Тая игра май доста им харесват. Обадиха ни са. Здрасти. Долу-горе ще ви превеждам. Аз не мога много. Like. Ти харесваш ли? Или такова? Компания. Май да ги спонсорирам, не знам. I'm so you don't. Ще ги приема. Да си купя телефон ли, който е? Какво е то? Не знам, хора. Не го знам. Добре, обадих се по телефона. Сега нека да отидем да ядем. Аз пък защо? Не де отива. Исках да учим. Не де. Но направо ще правим видеото. Направо няма да учим сега. Или не? Ще купя на някакъв нов компютър или не знам. Amazing Kong. Ето тук. То е за игри, бе. Искам компютър да си купя. Така снимам още. Ето тук май се купят. 221 компютър. Не е много скъпо. Мишка. Искам. Аз имам ли микрофон? Ето, май е по-хубав. А моите слушалки какви са тъпи? Ето, Nokia. Не, Konia. Сигурно е нещо като Nokia. 3310. Съм предложили май. Не знам. Тук кейборд. Такова. Не знаете. Монитор. Да се вземем ли един монитор? Мишка. Ще вземем микрофон. Друго слушалки да вземам или? Не. Да вземем ли? Ще си вземем това. Компютъра ще почака. Това за какво е? Тук за джойстици, така и работи. PlayStation е. Да, PlayStation и един Xbox, ама то е Xbox, ама то е Z-Box, нещо такова. Да. Какво? Да. Как ги сменя се? Сигурно съм ги сменил. Така хора, направо отиваме да учим. Че повече да не ни се карат. Пристигнаха. Сега като дойде това, ще го отворим. Поръчката пристигна. Имам и 40 лайка и 2 дизлайка. Аз да имах толкова хора. Левел up? Дигнахме си левела. Кой то, бе? Кой то е? What? Какво има? Хай, Пенчо. Здрасти, Пенчо. Want to make a video.
Чакай малко. Ко? Той ми подари... What? Това наистина ми подари май... да. Той ми подари игра. Значи май ми е харесвал видеоклиповете и ми подари игра. Да снимам на нея. Виж колко рейтинг има. 5 звезди. Добре. Яко. Сега на играта сме февруари. Май. Да, ето 8 февруари. Айде да снимаме на нея. Направо. Чули са ги. И давай, да снимаме на нея. Надявам се да ви харесва този епизод, защото на мен сигурно ще стане доста яко. Апгрейд. Колко трябва да дам? Защото останах вече с малко пари. Какво да направя сега? Аз какво да правя? Не бе, нали си купих такива работи? Не, благодаря, не искам. Искам направо да снимам. Още снимам. Снимам или не? Не знам кому стана на това. Аз крия. Направо да почваме да снимаме. Що не може? Ай бе, брат. Молеца. Не. Няма да снимаме на нея. Направо се продължаваме с тази. И може би ще свършим клипа. Не. Не, това не е истина. Хора, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал. Това ще го правя. И сега ще сейфам. И направо абонирайте се, дайте лайк, напишете един коментар. Това само трябва да спя. И чао!